Здравейте, добре дошли в градината ми. Тук съм пред една ябълка златна превъзходна, която е според моите родители на поне 50-60 години дърво. Аз поне откакто се помня го има. Когато започнах да се грижа за него, имаше 3 скелетни клона, които почваха над това място на отреза и върха му стигаше в небесата. Беше занемарено, не можеше да роди хубави едри качествени ябълки, само някакви дребни, стропясали. Но реших, че се заслужава и започнах поетапно да режа всяка година по един скелетен клон. Междувременно пораснаха тези, явно дървото реши, че има още живот в него. Пусна нови леторасли, които станаха и тези 3 скелетни клона. И в рамките на 3-4 години се оформи тази чудесна корона. Отрязах и сега в момента дървото е не повече от 2,5-3 метра. Съвсем спокойно може да се реже, да се берат плодове. Най-много е това столче да ми помогне. Не е необходимо стълба и така нататък. За още по-големи ентусиасти, какъвто си съм и аз, реших, че може да се снижи короната още и направих 3 присадки. Ето тук е едната, втората и тук може да се види третата присадка. Присаждане под кора. На такъв голям дънер си е предизвикателство, но при мен се получиха нещата. 3 от 3. Така че така може да присадите на каквато височина искате и ако са успешни, един ден да свалите още короната. Сега аз нямам намерение повече да я свалям, но става дума като идея. За съжаление, тази ябълка вече почна да си отива. И тук се вижда и тази голяма черна гъба беше и тук на това място. И тук отдолу е леко така по-гъбеста дървесината. Но аз съм засадил други млади ябълки, които в един момент ще останат само те. Ето тук имаше друга голяма гъба преди няколко години. Но за тези години достатъчно ябълки е родила. Към момента 80-100 кг си ми ги дава. Включително миналата година, която беше много лоша за всички костилкови и семкови някъде. Но тук поне ябълките бяха добре. Сега ще ви покажа още едно дърво. Това е другата ми златна превъзходна, на същата възраст, но малко по-вталена. По някаква причина и ябълките, които ражда, са една идея по-дребни. Тук също съм направил присаждане под кора, съвсем успешно. И може да се каже, че има хубав скелетен клон. Тези присадки са на 3 години, ако се не лъжа. Може би сега почват 4-та. Сега, примерно, ако отрежа от тук се става съвсем вече снижено дърво. Така че това е един много добър начин да снижите короната на дърво. Ако сте по-сръчни особено, няма да никакъв проблем. Сега искам да кажа, че не всеки път се получава. Ето тук си личи как съм се опитвал, но не е станало, но така или иначе от там 3, тук 2, от 5, 4 успешни, пак е доста добро постижение. Но и това, което исках да споделя, как бихте могли да свалите короната на старо дърво. Поетапно на година 25-30% се реже, така постепенно се получава дърво, което лесно може да се обслужва. Това е от мене. До нови срещи и бъдете здрави!